А, да, безспорно една така дискусия маса мисли и реакции предизвиква. Се опитам, нито има време, нито мисля да ви занимавам с моите си мисли, но има няколко неща, които са важни според мен и които може би не си противоречат толкова. А, Добре, ние искаме да подсилиме държавността в България и така да видим засилена национална държава в рамките на Европейския съюз. Една реч наскоро Барозо каза, ние искаме да направим федерация от национални държави. Сега, вие сте учени хора, по-добре от мен разбирате, за мен това е един оксиморон. Какво значи федерация от национални държави? Ние в момента имаме федеративни структури, имаме национални държави. Ако ще прави федерация, то е друго. Но федерация от национални държави е да угодиш на всички, накрая да не направиш нищо. Не може ние да очакваме всяко решение да се взима от Европейския съюз, затова на нас ни трябва държава. Но тази държава не ни трябва, за да сме горди, независими и самостоятелни, защото България винаги ще стои в някакъв контекст. Ако не е Европейския съюз, ще седи в балканския контекст. Ще седи в контекста на съседа на Турция, ще седи в контекста на така, през черноморските и през океанските геополитически интереси. И ние, колкото и да запазваме горда, самостоятелна позиция, не обвързана с всички, няма как да не попаднем в един друг контекст, в един глобализиращ се свят. Така че за мен, аз съм съгласен да имаме по-силна държава, но тя трябва да бъде, за да може не за друго, а България да участва по-ефективно в Европейския съюз. Защото в Европейския съюз участието не е, и аз съм съгласен с това нещо, и за съжаление го виждам през последните години, съгласен съм с констатациите, не съм съгласен с това, което прави правителството. Ние чакаме действително всяко нещо указание от Брюксел. Да ни кажат така, да видим какво става в Брюксел, после как ще реагираме. Ние сме в пасивната, в реактивната позиция. Имахме самочувствието, имаме основания да имаме самочувствието. В предишните години и президентът Първанов даде примери, но черноморската политика е българска инициатива. Балканската политика и въобще цялата архитектура на балканското сътрудничество е българска инициатива. Ние имахме инициативи, които станаха важни за Европейския съюз. Ето, тук има смисъл от държавност. Никой няма да се занимава с нас в период на криза, ако ние не носиме допълнителна стойност. Или пък ако някой не зависи от нас за нещо. Това, че ние сме най-бедни, най-слаби и така нататък, няма да умили нито един европейски политик. И това е абсурдна терминология и абсурдни аргументи. Виждам, че правителството сега така участва и в преговорите по бюджета до 2020 година. Дайте ни пари, защото сме много, много зле. Ти трябва да покажеш с какво ти е приноса и да убедиш другите страни, че твоята държава дава принос в тази общо начинание, каквото е Европейския съюз. Затова ни трябва силна държава. А не за да сме самостоятелни, независими и сега няма в този свят, пък и на Балканите няма такъв филм, според мен. И аз съм съгласен, само че с може би малко по-друг аспект от това, което се обсъждаше, с това, което каза Кънчо Стойчев. Фрагментацията не е политическа, действително. Фрагментацията е ти трябва да имаш националната позиция, за да стигнеш до европейската позиция. Първо. Без силна национална позиция ние не можем ефективно да участваме в европейска позиция. Те не си противоречат, те се допълват. Има едно ужасно чувство, това го виждам и като човек, който е избран и работи в Европейския парламент. Изключително голяма дистанция между властта, пак Кънчо говори за това нещо. Хората нито се интересуват, нито знаят, нито въобще по някакъв начин им пука какво правят европейските институции и въобще не си представят, че могат да влияят върху тях. Хората познават тези структури на властта, които са близко до тях. И ти, прехвърляйки власт на европейските институции, отделяш хората още повече от тази власт. Няма как да стане това нещо. Кой да отиде някой да се оплаче на Ван Ромпуй, на Барозо или на кой? Ще се оплаче на кмета. Или ще гледа по телевизията и ще каже, тос министър не ми харесва или други. И това няма как да се промени. Така че в този смисъл фрагментацията, взимането на решение и политическата представителство е абсолютно задължително, за да има обща европейска политика. То просто иначе няма как да се случи това нещо. И още нещо, технологиите действително променят света. Сега не знам дали се създават хоризонталните власти, но се създава хоризонтално влияние върху традиционните власти най-малкото.
Властта вече не може да прави каквото си иска, защото има интернет, защото има социални групи, има неправителствени организации, има гражданско общество и така нататък, които в технологичния прогрес имат много повече политическа тежест. Слушах един много интересен тип, който разправяше, че всъщност интернет и социалните мрежи правят политиката много индивидуална. Всеки иска да чуят отговорите на неговите лични въпроси. Не на социалната група, в която принадлежи, а на неговите лични въпроси. Иска да види тези отговори някъде в политиката. Така че участието на хората, чул съм и обратните тези, разбира се, че това по никакъв начин не води до повече участие. Силно може да се спори, интересна теза, но участието, поне информацията на хората е много повече. Така че в този смисъл регионализацията, фрагментацията е в политическата представителност, в начина на взимане на решения, върху влиянието върху решенията, но всичко това има единствено смисъл, ако поставяш държавата си в някакъв контекст и за мен това е европейския контекст. Втория въпрос, който е много важен, това, което и Любо сега спомена преди малко, за наратива, за историята на Европейския съюз. С какво Европейския съюз, супер елементарният въпрос, е важен за тези 500 милиона граждани. Защото в продължение на 50 години всички лоши новини се прехвърлят към Европа, всички блестящи успехи са на националните правителства. В началото действително е била идеята за мира. Особено след две войни, след тежка криза в Европа, мира и то държави, които са воювали до вчера, да седнат заедно да изграждат общо икономическа общност, е било постижение. Ние сме още от поколения, които, айде не имаме спомени, имаме знания за това какво е било. По-новото поколение няма такова. Този мотив го няма. За тях Европейския съюз е даденост. Той не решава никакъв. Войната, аз не казвам, че не е възможно. Сигурно може да се върнем назад в историята да видим подобни ситуации. Може и да е възможно. Никой не е сложил гаранция, край в Европа няма да има. Но опасността не я усещат и може би това е по-лошото. Младите, особено хора, новите поколения не я усещат. За тях Европейския съюз е такъв какъвто е и те искат от него да им даде. Така че това изчезва от ценността. Искаме или не искаме. Може да ги караме да учат история, колкото искат и да правят аналогии с кои или не периоди. Не става. Второто е, Кънчо спомена, Европа трябва да даде растеж. Ами да, ама това може да е появаш фактори в ООН. Всеки един човек по света и всяка една държава иска растеж. Кое е особеното на Европа, така че Финландия да има интерес да бъде с Германия, с България, с Гърция и така нататък, а не в някаква балтийска общност, примерно, или в някаква друга общност. И тук няма отговор, за съжаление, и затова го няма и политическия съюз. Затова чувството да си европеец някъде се губи. Какво ми носи Европа? Повече растеж? Не е вярно, не дава отговори на растежа. Къде е растежа в Европа? Има проблеми, айде да видим да се справи. Събират се на нощни заседания лидерите и излизат с половинчати и закъсняли мерки. И това е факт, това, което се случва в момента. Така че ценността на Европа е другаде. Скоро обсъждахме с колегите, казва, на Европа ценността е социалния модел, който е уникален. Да, обаче се появи една дъчанка и каза, чакайте сега, тук имаме големи различия. За мен социалния модел, и ние имаме висок стандарт, аз да си давам 60% от доходите за данъци за държавата, тя да ги преразпределя и да ми дава услуги. Що вика другите не са готови да го направят? И това действително не е начин на мислене в много държави, включително и в България, защото не вярваш на държавата си. Ти ще кажеш, аз си дам данъците, ама тя ще ми ги открадне. Така че социалният модел, той действително е уникален, може да се опише европейския с повече справедливост, повече равенство, повече солидарност и така нататък, но имаме различни действително разбирания. Тук Иво Христов е абсолютно прав. За един това е проблем, за друг е решение. Там не можем да намерим общи. Всички искаме да имаме високи пенсии, добро здравно осигуряване, гледаме в Швеция, в Финландия и казваме, как може и в криза тези държави добре да върват и пак да поддържат социална политика. Значи не социалната политика е проблем, нещо друго. И това е факт. Но готови ли сме ние да направим това, което те правят? И да кажем, ето това е европейския социален модел. Готови ли сме действително да кажем, че солидарността не е някаква благотворителност, не е даване на пари на България, на Гърция или на някой друг, а общ интерес на тези данъкоплатци, които правят фискални трансфери, утре да живеят по-добре. Защото това би трябвало да бъде обяснението. От благотворителност никой не спасява държави. Спасява ги, не говориме преди това и какво са правили и как са правили, ти даваш в момента пари на немския данъкоплатец, защото Германия ще е по-зле, ако започне да се разпада еврозоната.
И това е факт, само че никой не го казва в Германия. Както не каза канцлерката Меркел, че когато започна гръцката криза, немските банки имаха 90 милиарда евро експозиция в Гърция. Като са толкова лоши гърците, какво търсят немските банки там? Печелят. Това правят. Сега, между другото, доста плати немския данъкоплатец, не за да спасява Гърция, за да спасява кредиторите, ерго немските банки. Защото те пари, огромни, за които се говори, не стигнаха до Гърция и до гърците и не им дигнаха нито пенсиите, нито заплатите, те умекотиха загубите на кредиторите. Така че този разказ, че всъщност няма индивидуално национално решение, толкова е преплетена икономиката, че решението е общо европейско и то трябва да се взима на европейско равнище, като държавите участват в изработването му, липсва, за съжаление. И аз действително си мисля, ние нямаме нито една причина да се подценяваме. Това, което става в Европа няма готовите решения. Ние ги чакаме да дойдат. Те са много умни и сега ще ни кажат какво да правим. Няма и те ги търсят. Това, където Любо Кичуков вика бунта на богатите, те се бунтуват, защото не искат да са солидарни. Каталуния казва, ние 5 милиарда евро внасяме в общия бюджет на Испания. Що пък да не си ги похарчиме сами? Холандия казва, която е създател на Европейския съюз, винаги е била супер проевропейска държава, казва, на нас ни омръзна да плащаме на някакви държави, където не могат да си вържат бюджетите. И се появяват някакви националисти, които печелят позиции. Националисти има в Финландия, в Швеция. Никога не е имало такива през от войната насам. И заднъж се появиха. Защо? Защото по-богатите казват, на мен решението ми е да спра с солидарността и да не стига се им помагал на те да вземат да се постараят и те. Но това не е решението, в крайна сметка. Няма нито едно решение, няма да се постигне по този начин. Политическата логика някой път е съвсем различна от икономическата. Може да се стигне до разпадане. Може да се стигне до друга география на Европа. Но поне икономическата логика е, че това няма да даде по-добрите решения. По никой начин. И това си мисля, че като говорим за това България как се поставя в тези процеси, процесите ще станат без нас. Значи, това, което се случва в еврозоната, дали България ще има позиция или няма да има, или няма да каже, то просто ще се случи, защото те търсят спасение за себе си. България трябва да избере първо какво иска, с цената, ако иска да участва в този механизъм, за мен е задължително, има цена, тази цена трябва да се знае и ние да я поемем съзнателно. Не после да се изненадваме какво е станало. Защото тя има, от една страна е цена, от другата са ползи. Второто нещо е, има достатъчно страни, с които ти можеш да направиш обща позиция. Това се прави в Европейския съюз, за да постигнеш нещо, не се изолираш. Вие си представяте, Полша ще остави ли някой извън механизма за вземане на решение? Никога. Естония е в еврозоната, Латвия и Литва не са. Ще ги оставят ли Латвия и Литва? Никога. Хърватска, даже между Словения и Австрия, които са в еврозоната, и Хърватска ще изтича в еврозоната. Какво става? Чехия и Словакия в еврозоната, Чехия и Унгария не са. По средата на Европа няма да има две държави, които така стоят. Какво става? Ние оставаме с Румъния. И трите северни, Дания, Швеция и Великобритания, които не са проблем, те имат друг проблем. Те могат да влизат и да излизат, когато си искат от еврозоната и ще могат да си преценят, те самите си взимат решение. Ние зависим от чуждо решение. Така че сега е момента, когато има и други държави в нашето положение, ние да сложиме кръка във вратата с аргументи и да покажем, че България носи стойност. Не защото някой ни е длъжен, има някаква такава благотворителна нотка или нещо подобно да се прави, а защото България носи стойност. Нашата стойност каква е? Ролята в региона. Ако Европа се бои от нещо, това е война на Балканите. Достатъчно тръгнаха тези северноафрикански революции, да върват, достатъчно е нестабилна цялата обстановка около Европа, много лесно се пренася и в Европа. Тук на нас ни е силата. Нито с икономика може да ги изненадаме, нито може да ги изненадаме с някакви други. Другата сила, геополитическото ни положение, затова говорихме за енергетика. България може да вземе голяма част от енергийните трасета и енергийни и транспортни на Европа, ако го направи. С това да станеш част и то важно от европейската икономика. Това може да направим ние.
и по този начин да изградиме позиция, която да следва и да е смислена. Но това си има и цена, действително. И тази цена е съвсем различно и обсъждането от нея, от сметката колко внасяме и колко получаваме. Значи получаваме повече, отколкото внасяме. Това е безспорно, но е факт също, че държавата се отдалечава от средните европейски равнища. В смисъл това, което го получаваме, ако продължаваме да го харчим по този начин, то просто е безмислено.